Хей хора, днешното видео е страшно очаквано от мен, тъй като доста време чакам да направя нещо подобно. И най-накрая мога да се похваля, че в днешното видео ще отваряме първата ми кутия. Тоест първата ми кутия от типа на Goodbox или... първата ми кутия, която ще отварям във видео. Да, в днешното видео ще отваряме кутията на Flambox или четящото фламинго, което е книжна кутия, т.е. би трябвало да има книга и неща към самата книга, като подаръци, който за мен е страшно вълнуващо и нямам търпение да я отворя. Наистина чакам кутията от страшно много време и най-накрая вече дойде и съм много щастлива, че вече мога да я отворя пред камера и да ви покажа първото ми впечатление относно нещата в кутията. Ще видите наистина първото ми първо впечатление, тъй като все още не знам какво има в кутията. И между другото тя дойде вчера и въобще нямах никакво търпение просто да седна пред вас и да я отворим заедно. И бях на ето толкова да я отворя сама и смисъл да разопаковам нещата. Обаче си казах, Яна, стига. Тъй като броя е декемврийски, би трябвало да има 2 книги и още 4 неща към тези книги. По принцип има само една книга в тези кутии, само че понеже е кутия, която е точно преди Коледа и е декемврийско издание, би трябвало да има 2 книги и всъщност други неща към самите книги, така че сега е време вече да отворим тази кутия, тъй като аз лично нямам никакво търпение да я отворя. Знам, че светлината не е хубавата на света, само че навън е доста мъгливо и съм с софтбокс просто и... Наистина съжалявам, обаче нямам търпение да я отворя, така че ще започнем направо с нея. Ето я, кутията. Една голяма бяла кутия, на която пише Flambox и между другото е страшно сладка, макар че е просто бяла кутия, мен пак си ми харесва. Ето я и нея. Пише Flambox и отдолу пише четящото фламинго. Сега ще я отворя първо пред вас, за да видите какво има в нея преди аз да съм видяла, както правят повечето влогъри, защото ние сме просто едни посредствени влогъри и трябва да ви направим същото. Надявам се да виждате какво има в кутията, защото аз нямам ни най-малка идея. Отваряме и аз сега, да видя какво има вътре. О, боже мой! Те са опаковали всяко нещо по-отделно за Коледа, с коледна хартия. Боже мой хора, това е страхотно. Вижте, те са опаковали всяко нещо по-отделно и това е толкова мило и толкова сладко. Добре, това е много сладко, наистина. Добре хора, светлината тук ме кефи малко повече, тъй като се преместихме по-близо до прозорец, тъй че ще снимаме тук. Така. Първото нещо, което видях в кутията беше ето тази бележка, на която би трябвало да пише нещо като описание на самата кутия и на нещата, които има вътре. Сега ще видим. Всъщност мисля да чета описанието на нещата след като вече съм ги отворила, за да може да не ви развалям изненада от това да разберем какво се крие вътре. Така че, ето я кутията, която ще отворим. Така. Първото нещо, което виждам е нещо като картичка, предполагам, което е... О, боже мой! Не, това е Хари Потър картичка. Добре, вижте, това трябва да е Хари Потър. Хайде, фокусирай. Това трябва да е Хари Потър, това трябва да е Хармайни и това трябва да е Рон. И Хармайни прави някаква магия. Боже хора, това е толкова сладко. Чак сега се сещам, че е на Хари Потър. Това е толкова сладко. Добре. Тук виждам нещо друго, което е магнитче за хладилник, примерно. И пише: Коледа размахва магическа пръчица на цвета, прави всичко по-добро и по-красиво. Това е страшно сладко и със сигурност, след като снимам днешното видео, веднага ще си го сложа на хладилника, тъй като е прекрасно. И обожавам да си слагам всякакви магнити на хладилника, между другото. И в нашето семейство имаме такава традиция, когато пътуваме някъде или когато ходим някъде, да си слагаме магнит на хладилника от мястото, на което сме ходили. Добре, друго нещо, което виждам е нещо като поздравителна картичка с фламинго и с коледна шапка. Това е толкова сладко. И на нея пише: екипът на четящото фламинго ви пожелава вълшебна Коледа и щура нова година. Бъди готов за нови приключения през 2019. Със сигурност сме готови. Друго нещо, което виждам е отново нещо като картичка, бих казала, или като картонче, на което пише: всичко, което искам за Коледа са книги. Да, и аз така. Един книгоразделител, който е страшно сладък и със сигурност ще си го използвам. Между другото, имам недостиг на книгоразделители, имам доста малко, имам около 3 и ми трябват повече, така че вече имам един повече, което е супер.
Между другото, преди да забравя да ви кажа, че Поли, една от най-добрите ми приятелки Поли, за което ви бях споменала в предишно видео, че има много готин блог за книги, също ще прави ревю на книга на кутията. Също ще прави ревю на кутията в нейния блог, тъй че линк към поста и към самия блог ще поставя долу в описанието. Пише страхотни статики, тъй че не забравяйте да погледнете и блога и за още едно, този път писмено ревю на кутията. Добре, виждам още един книгоразделител, който е много яко, тъй че станаха два книгоразделителя, ето този и ето този. Супер, ще си ги използвам със сигурност, тъй като имам доста малко, както ви казах, и ми трябват повече. Добре, сега започваме да... има още някакво листче. Моля да следвате следните указания за безопасност и употреба, за да се насладите максимално дълго и ефективно на свещите. Значи би трябвало да има свещ, тъй като има нещо като листче, на което пише как да се използват свещите и на което пише какви са положителните качества на свещите и как са изработени. Няма да ви занимавам и вас с него, тъй като е нещо от сорта на начин на употреба и не мисля, че ще ви бъде толкова интересно, ако ви го чета пред камера, но е нещо свързано с свещите, тъй като предполагам, че има свещ в кутията. Ще видим след малко. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 неща, които трябва да разопаковаме от кутията. Започваме с първото, което е ето това нещо. Предполагам, че е свещ, тъй като много ми прилича на свещ, но сега ще видим. Между другото ще си запазя опаковката, тъй като имам навика да си запазвам опаковъчни хартии, пликчета, панделки и всякакви подобни. Тъй че ще си ги запазя. Да, това е свещ! Боже хора, обожавам свещи. Ето какво всъщност се криеше зад опаковката. Обожавам свещи. Защо не съм на фокус? Свещта се казва Коледен уют и би трябвало да мирише на канела, портокал и карамфил. Нека видим. Боже хора, това мирише на Коледа. Боже, това мирише уникално. Не може да помиришете как мирише тази свеща, обаче мирише уникално. Червена е. Ето какво представлява. Има доста сладък надпис тук отпред. Второто нещо също е в ето такава форма, само че този път мисля, че ще е нещо различно. Нека да видим. Отново същата опаковка, която аз отново ще си запазя, тъй като обожавам да опаковам и да си експериментирам с всякакви подаръчни хартии, пликчета и така нататък. Не, това също е свещ. Този път обаче е отново опакована. Харесва ми, че са опаковани с ето такава хартия отвън, за да не се счупят. Това наистина е доста хубаво, тъй като означава, че хората са се постарали за нещата и са ги опаковали по-отделно, което е страхотно, разбира се. Тази се казва Тихо ще сипе първия сняг и е с... и трябва да мирише на борова гора и планински въздух. Този път е зелена. Да, мирише много свежо. Да, тази мирише доста свежо и наистина се усеща боровата гора. Усеща се боровата гора със сигурност. Добре, следващото нещо е квадратно, като купче. И отново ще си запазя опаковката, тъй като е синя и е много хубава. Нека да го отворим. Нямам никаква представа какво е това. Въобще не съм гледала никакви ревюта на кутията, нищо не съм гледала, за да не си развали изненадата от отварянето й. Какво е това? Това е някаква кутийка. Това е някаква червена кутийка, на която пише Весела Коледа. Това да не е играчка за елха. Омага, хора! Боже, това е уникално. Вижте колко красива играчка за елха получих току-що. Отгоре пише четящото фламинго отново, обаче тази играчка е прекрасна, хора. Добре, вижте колко е красива. Тази играчка е прекрасна, още след малко ще отида на елхата, тъй като е уникална. Боже, това е страшно сладко. Това е нещо много красиво. Със сигурност ще отида на елхата, тъй като е прекрасно. Между другото ми отива на пуловера. Вижте, отива и на пуловера. Този пуловер си го взех, разбира се, от H&M. Никаква реклама не е на H&M, просто много ме кефи и си го нося почти всеки ден. Тъй, че си го взех оттам. И е страшно сладък, между другото, е много готин. Само, че има дупки и малко ви е студено от време на време, ама нищо. Важното е, че пуловер е сладък. И преминавам вече към книгите. Ето това би трябвало да са двете книги за тази кутия, за този брой. Започваме с първата. Книгата се казва Зимна песен на Джей Стоунс. Ето как изглежда корицата. Корицата е страшно красива, между другото. Нека видим какво пише за нея на това листче тук.
Вторият избор на пернатото е книга първа от прекрасната фентази поредица на Джейн Стоунс. Добре, значи е фентази. Обожавам между другото фентази книги, тъй че най-вероятно ще ми хареса. Ще видим дали ще стана доволна от тази книга. Зимна песен на всичко онова, от което се нуждаеш в най-вълшебния месец и благодарение на издателство Емас ще го получиш точно на време за дългата почивка. Значи става въпрос за гоблини и за едно момиче, което е бранено от краля на гоблините и от него черпи вдъхновение за музикални композиции всъщност и вече се разказва историята на самото момиче, което е бранено от този крал на гоблините. Ще видим дали ще ми хареса, предполагам, че ще ми хареса, тъй като звучи доста интересно и е фентази, тъй че много се радвам, че получих точно тази книга. Не съм чувала преди за автора, както и за поредицата, така че ще видим дали ще я одобря. Ще ви кажа мнение в, може би, следващото видео за нея. Тази пандалка ми се опъва. Хора, страшно се вълнувам за тази книга. Нека видим каква е. Хора, тази книга вчера я гледах и толкова исках да си я взема. В смисъл, хора, не ви лъжа. Тази книга вчера я гледах и толкова много исках да си я взема. Бях на толкова да си я купя. Боже, страшно много се радвам, че не си я взех. Казва се На 5 стъпки от теб и мисля, че ще има и филм по тази книга. На 5 стъпки от теб се казва книгата и е на Рейчел Липингкнот. Както обещахме, този месец книгите са две. Първият роман разказва историята на двама млади, принудени да стоят на 6 стъпки разстояние един от друг, ако искат да оцелеят. Но дали болката от това да живеят с разбити сърца е по-силно от опасностите, които се крият в една стъпка близост? На 5 стъпки от теб на издателство Ибис е един невероятен роман, който ще ви напомни за силата на любовта и трудностите, които трябва да преодолем, за да изживеем истински. Добре, книгата звучи страшно интересно. Би трябвало да излязва скоро, тъй като пише в описанието на кутията, че нещата, които ще дойдат като книги, би трябвало да се излезе през последния един месец. Добре, това бяха всички неща, които имаше в кутията. Един много бърз апдейт, тъй като покрай цялата еуфория около отварянето на кутията, забравих да ви кажа някакви много важни неща. Първо, кутията ми харесва страшно много, наистина заслужава си да си я вземете и не му мислете, поръчайте си следващия месец, тъй като кутията е страхотна. Наистина съм страшно доволна от нещата, които ми изпратиха и въобще нямах някакви очаквания към тях, но пък наистина останах с страшно добро впечатление за самата кутия, за начина, по който бяха опаковани нещата. Като цяло, ето тук е едната свещ, която си запалих. Тази е свеща с борова гора и планински въздух, която наистина ви казвам, че е страхотна. И уха е много приятно и когато се запали също уха е доста приятно, така че поръчате си кутията. Ще посоча линк към сайта по-долу в описанието, тъй като кутията наистина е страхотна и съм сигурна, че следващата година ще правят всеки месец такава абонаментна кутия. Линк към сайта ще бъде по-долу в описанието посочен, тъй като наистина ви гарантирам, че кутията е уникална готина и особено ако сте фенове на книгите и обожавате да си прекарвате времето, четейки някоя книга, тази кутия, хора, е за вас. Сигурна съм, че ще правят такива и следващата 2019 година, тъй че ще има може би януари, февруари месец, така всеки месец ще има абонаментна кутия. Определено бих си поръчала отново и за може би януари или февруари месец, ще видим как ще се развият нещата. Така че линк по-долу в описанието. Добре, хора, това беше днешното видео. Ако ви харесва, да му палче нагоре. Разбира се, може да се абонирате за канала ми за още подобни видеа. И тъй като идва Коледа, мисля да снимам един коледен влог или да снимам някакво видео от самата Коледа и от бъдни вечер. Така че съвсем скоро очаквайте нещо ново коледно в канала ми. А с вас ще се видим в моето следващо видео. Бъдете усмихнати, щастливи и вижте блога на Поли и вижте нейната статия в блога, и тъй като пише невероятно и също ще направим ревю по тази кутия, така че вижте нейния блог, линк в описанието. С вас ще се видим в моето следващо видео. Бъдете усмихнати, щастливи, защото идва Коледа и сравнете на живота максимално много. До скоро!